А, така. Добре, с когато съм около 4-то. Чакай да си спра дупката. Че не говоря ясно. Така, здравейте, здравейте хора, аз съм Никола 4-то. Днеска ще играем на Brawl Stars и реших да отворя мъничко честове и да направя ето така, на всяко видео да отваряме мъничко честове. Така че, сега ще отворим мъничко честове. Дано ми се пада нещо хубаво. Добре, 3 джема. 5 джема. Бу. Няма да го отварям всички, за да имаме и за следващия клип. По-там татка ще си ги събирам. Айде, още един чест последен. Това ще е. Добре. Това ще бъде от клипа. Тук няма да има много. Просто иска да ви съобща тази новина. И съвсем скоро ще правя ново видео, където ще отваря останалите. Така че, чао и до нови.